в работата си като акаунт менеджер в Дела Спорт най-много ми да пада, че всеки ден е супер различен и динамичен, изпълнен с нови предизвикателства и резултатите, които постигаме заедно, са видими. Нашия екип е изключително сплотен, позитивен. Ние сме повече от колеги, ние сме истински приятели, ние сме едно голямо семейство. В Дела Спорт срещнах наистина невероятни хора, които спокойно могат да нарека свои приятели. Дори обичаме да прекарваме времето си заедно извън офиса. Искам да благодаря на целия невероятен екип на Дела Спорт, че преди 3 години ми даде шанса и мене във фирмата. Това промени много моят живот, моят начин на мислене, така че не се колебайте да кандидатствате за работа при нас. Просто вземете вашата усмивка, добро настроение и бъдете амбициозни да постигаме високи цели заедно.